Изключително голям интерес от страна на състезателите към поредното издание на Гранд Прикс Петрич 2022, което се провежда на пистата край село Самуилово. Това каза за новините на телевизия БАЦ кмета на населеното място Кирил Стоянов. Той увери, че подготовката за мега събитието върви по план и доста усърдно, като се изпипва и най-малкият детайл, както от пистата, така и във всяко друго отношение. Състезанието ще стартира следващият уикенд и отново ще покаже класа и адреналин. И тази година един от публиката, закупил си билет за мотокроса, ще си тръгне с награда автомобил, който е напълно обслужен и готов за новият си собственик. Господин Стоянов, една седмица ни дели от най-голямото спортно събитие в община Петрич, Гранд при село Самуилово. Как върви подготовката, напредвате ли вече? Подготовката, най-трудната част е окосяването на тези 200 и от няколко декара, които трябва да заприличат на голф игрище, за публиката да бъде, да се чувства удобно. И вече към своя край остават още 2-3 дни работа след, но в момента върви подравняване на трасето, което ще отнема около 10 дни. Също така и подравняване и полагане на една част от водопровод, който да е част от поливната система. Знаете, че през годините имаме монтиран водопровод до самото начало на трасето. За първи път тази година състезанието е под Купа България. Име Купа България. Това е седми кръг за цялата страна. Ще участват много състезатели. Ще бъде интересно. Класовете са 8-9 класа, в които ще наблюдаваме от най-малките до ветераните, като там са и двата най-добри, най-високи класове в мотокроса. Това са MX1 и 2, които също така, както аматьорския клас, са атрактивни и най-предпочитани от публиката. Погрижили сме се и за публиката, тъй като публиката е много важна част, както от нашето състезание, така от абсолютно всички спортове в общината, в България и по света. Ние тук вече за четвърта поредна година, един от спонсорите ни от град Дупница подарява лек автомобил на един от публиката, който ще се тръгне с напълно обслужен, изряден автомобил, който да си го кара, без да се притеснява за обстановката по пътищата, тъй като даже вчера бяха поставени чисто нови зимни гуми, сменени масла, обслужен напълно. И мисля, че има какво да се види. Хората ще останат доволни. Затова предлагам на 15 и 16 октомври всички да присъстват на трасето, защото на 15 октомври са събота, квалификации, проба старт и технически контрол и така нататък, тренировъчна дейност, след което в неделя официално откриване в 10 часа и старт в 10:30, награждаване късния след обяд, но пак казвам, погрижили сме се за публиката, ще има достатъчно неща, които да задържат хората на това място, да изчакат и награждаването и тяхното, и на състезателите. Дават прогнозата за времето да е благоприятна за нас, въпреки че най-добре е, когато вали дъжд. Защото улеснява ви. Така, не ни е монтирана още поливна система, и за да не се вдига прах. Но погрижили сме се за това. Тук е момента пак да благодаря, да знаят всички, че състезанието съществува заради това, че спонсорите са неотлъчна част от нас, както и медицинските екипи на болница Рокфелер Петрич, и също така фирмата за чистота. И лично искам да благодаря на нейния управител Асен Опернов, който през всичките години ме подкрепя достатъчно добре и толкова колкото е необходимо, за трасето да бъде наистина в този вид, в който е всяка година, за да може публиката да се чувства добре. Да се надяваме, че тази година Господ ще е с нас, няма да има мероприятия, няма да има происшествия, което е най-опасното в този спорт. Сам по себе си това е един много атрактивен, но от същата страна е много опасен спорт, но пък предпочитан от по-голяма част от хората в общината.